Въпрос: къде живее Бог? Отговор: първа точка. Бог живее на място, недостъпно за човека. 1 Тимотей 6 часа и 16 минути. Той единствен има безсмъртие и живее в непристъпна светлина, никой човек не го е видял, нито може да го види. На него да бъде чест и вечна власт. Амин. Йов 9 часа и 11 минути. Ето, той минава край мен, но не го виждам, той върви пред мен, но аз не го забелязвам. Йов 2:3, 8-9. О, да знаех къде да го намеря, за да стигна до неговия престол. Отивам напред, но го няма, назад се връщам, но не го намирам. Той действа отляво, но не го виждам, скрива се отдясно, но не го различавам. Изход 3:3-2-0. И каза: не можеш да видиш лицето ми, защото човек не може да ме види и да остане жив. Йоан 1 часа и 18 минути. Никой никога не е видял Бога, единородният син, който е в лоното на Отца, той го изяви. Евреи 11 часа и 27 минути. С вяра Мойсей напусна Египет, без да се бои от гнев на царя, защото издържа, като че виждаше невидимия. Подчертавка. Втора точка. Бог живее в небето, което се нарича и трето небе. Евреи 9 часа и 24 минути. Защото Христос не влезе в ръкотворно светилище, образ на истинското, а в самото небе, за да се яви сега пред Божието лице заради нас. 2 Коринтияни 1:2. Познавам човек в Христос, който преди 14 години беше грабнат до третото небе, дали в тялото, не зная, или извън тялото, не зная, Бог знае. Подчертавка. Трета точка. Бог живее над звездите. Исея 14 часа и 13 минути. Ти каза в сърцето си: ще възляза на небето, ще издигна престола си над Божиите звезди, ще седна на планината на събранието, на най-далечния север. Подчертавка. Четвърта точка. Бог живее във висините. Лука 2 часа и 14 минути. Слава на Бога във висините и на земята мир между хората, в които е Неговото благоволение. Подчертавка. Пета точка. Бог живее в небето. Псалм 1-2-3-1. Към теб повдигам очите си, който живееш на небесата. Матей 6-9. Затова вие се молете така: Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име. Подчертавка.
Подчертавка, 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 подчертавка. Шеста точка. Бог е дух, той е над материалното, затова е навсякъде. Псалм 1:3-9-7-8. Къде да отида от твоя дух? И къде да избягам от лицето ти? Ако възляза на небето, ти си там, ако постеля в Шеол, и там си. Подчертавка, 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 подчертавка. Подчертавка, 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 подчертавка. Седма точка. Бог не е ограничен от пространство и време, той изпълва небето и земята. Йеремия 2:3, 2:3, 2:4. Аз ли съм Бог само наблизо, казва Господ, а не и Бог надалеч? Може ли някой да се скрие на тайно място и аз да не го видя?